Това, което ние извършваме в момента е, че ние изцяло подготвяме жалбата до Административен съд Пловдив. В понеделник ние ще входираме нашата жалба с искане за касиране на втори тур на изборите в Пловдив, както и за касиране на изборите за районни кметове в Тракия, в район Западен и в район Източен. Поради тези причини ние не сме се отказали от нашата борба. Считаме, че това, което имаме да докажем, ще го докажем в съда. Считаме, че правото е на нашата страна. Това, което можем да кажем за председател на Общински съвет, радваме се, че Савина Петкова стана председател на Общински съвет, защото считаме, че това ще бъде реален, истински коректив на общината, на общинската администрация на кмета Иван Тотев. Среща с ръководството на ВМРО не е имало. Патриотичен фронт в Пловдив е единен, има 9 общински съветника. Видяхте и в гласуването днес, че сме абсолютно единни в позициите си.